Здравейте, гребната база, Пловдив. Това колело е моя собственост. Ще го заключа тук с надеждата да остане така за по-дълго време. Но тъжната истина е, че може да погледнем ето тук долу. Велостойките са захванати за земята с обикновен механизъм и единственото необходимо нещо на човек е просто гаечен ключ, номер 17, ако не се лъжа, за да се здобие при, ако няма аудитория, с колело. Ето, виждате, вече се размърда. Може да премахнем и другите. Така. А в момента дори не бързаме. Представете си, ако бързахме. И вече си тръгваме от тук с колело и стойка. Нали така? Благодаря за вниманието.